да лутка, свири малко да лутка. Кое е това населено място? Шипка, шипка! Гръм се чуй, Гурко мина по нината! Ама как ти пускаме това, че да били на шипка? Ама това е метника шипка, бе, маймуно! А вгоре от има каша, не мога да видя. Ама там не живее никой, това е паметник. Ама от ми са има такова скреш. Иначе, мои се гледа. Ама добре, че държа. Голема ли е глава? Шапки и отрезани. Стефане! Стефане!